световни терористи! НАТО, фашисти, световни терористи! Россия! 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 НАТО! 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 Представители на гражданската инициатива "България подкрепя политиката на Русия" се събраха тази вечер пред Руското посолство, за да изкажат своята подкрепа към Руската федерация относно политиката и спрямо Украйна. В момента се провежда митинг в подкрепа на Русия и на нейната политика по разрешаване на украинската криза. Виждате, тук има стотици хора с различни политически убеждения, но обединени от виждането, че в Киев властта е завзета от едни екстремисти, от едни терористи, които заплашват живота, здравето и сигурността не само на българското малцинство, но и на целия народ на Украйна, който възстава, че България не трябва да се намесва по никакъв начин на страната на агресорите в украинската криза. Агресорите именно са Вашингтон и Брюксел, които организираха преврата и които в момента оказват и осъществяват терор над рускоязичното население, над българоязичното население в Украйна. И единствената им цел е всъщност да привлекат страната в орбитата на Международния валутен фонд, на Евросъюза, да я колонизират и да я ликвидират и разпарчетосат, така както стана с редица други държави, до някъде и с нас през изминалите години. Съединените щати вече са наясно, че тяхното време отминава, те въобще не са силата, каквато... Това е една голяма философия, има много световна конспирация вътре, така направиха с Ирак, с Сирия, с Афганистан. Украйна беше следващата държава, ще има и други след нея. Плановете за Украйна върват над 12 години назад, в момента се осъществяват. Според вас ще успее ли Русия да запази своите братски взаимоотношения с Украйна? Вижте, украинците са руснаци преди всичко. И има много българи там, така че и Украйна е с нас, всичко излиза наяве, просто и медиите не показват това, което е истина. Четете, вижте истинските сайтове, истинските медии и вижте истината. Като Русия няма втора, тъй могъща на света. Тя е нашата опора, тя е нашата висота.